Плачът не е проблемът. Една от най-честите грешки, които допускаме, когато предстои детето ни да тръгне на ясла или на градина, е, че се стремим да направим раздялата безболезнена. Готови сме на всичко. Разсейваме детето, обещаваме, успокояваме го още и още. Истината е, че това не е нещото, което му помага. Всичко това всъщност може да го накара да се чувства още по-насигурно. Решението не е в това детето да не плаче, когато се разделяме с него, а в това то да се чувства сигурно, дори и когато му е трудно. Това е начина то да изгражда своята увереност и да се справя дори с трудните си емоции. А нашата роля е да сме там до него и да го подкрепяме. Ако изключително много се притеснявате от този период, не знаете как ще мине, ще плаче ли, трудно ли ще ви е, вие как ще реагирате, коментирайте с адаптация или ми пишете на лични за допълнителна подкрепа. Усмихнат ден!